Със зрелищно шоу и много емоции завърши поредното издание на отборното ендуро състезание на язовир Копринка. Единствената отборна мото над превара ежегодно слага своеобразен край на ендуро сезона. Тази годишното издание беше озаглавено Тълъса ми по Копринка, а домакин и организатор и тази година бе местния ендуро клуб Севтополис. 102 отбора и повече от 400 участника се включиха в състезанието, като това е рекорден брой за 14 годишната история на отборната над превара. Състезателите стартираха с масов старт от местността Плажа и бяха разделени в два класа ендуро мотори и АТВ-та, като трасето на мотористите бе около 80 км, а на АТВ-тата 65 км. Освен че трябваше да преодолеят дългото и тежко трасе, да преминават през скал, реки и скали, те трябваше да се справят и с допълнителни препятствия, поставени на ключови места по трасето. Преминаването на ръце по въжена стълба, редене на пъзел и логическа задача по математика бяха част от изпитанията, които затрудниха ендуристите. А на финала във водите на язовир Копринка ги очакваше понтон, на който състезателите трябваше да качат по един мотор или АТВ и с дърпане да го прекарат до другия бряг. При мотористите най-добър бе тимът The Kings, следвани от отборът на гуаросите и кошмара на всички тълъсъми. Благодарствен плакет за целия екип на Държавно горско стопанство Казанлък от организаторите бе връчен на заместник директорът инженер Радослав Проданов с признателност за подкрепата и сътрудничество с ендуро клуб Севтополис. Специална награда спечели тимът на единствените ендуро дами в състезанието Брап Принцес, това са Зорница Тодорова, Мария Луиза Раева, Теована Станчева и Петя Якова. Отличени бяха и най-смелите мълчугани Александър Пиришанчин, Иван Чакъров и Мартин Ковачев. При АТВ-тата първи стана тимът Троянски коне, втори се класираха Crazy Goblins, а трети финишираха Тъпкачите. Организаторите на състезанието ще дадат и специална награда от 400 лева за най-добър влог от състезанието. Крайен срок за изпращане на видеята е 26 ноември 2022 година, а победителят ще бъде обявен на 1 декември.